Сега следващите лектори са от Общество БГ, една общност, която работи за по-достъпно гражданско участие с държавата. Те ще се представят, ще говорят малко повече за самата общност. Така че направо им давам думата на тях. Аз се казвам Мартина Радева. Това е Димитър Димитров от Общество БГ. И днес ще ви поговорим малко за инструменти за използване на отворени данни за журналистически разследвания. Прегледали сме няколко инструмента, с които ще се занимаваме. Ще ви поговорим малко и за портала Open Data Government BG, където всъщност голяма част от държавните институции започват да изнасят своите данни. И ще ви покажем накрая няколко практически инструмента, с които всъщност може да вземете тези набори от данни и да всъщност да изкарате от тях някаква история или някаква фабула. Ще използвам този. Здравейте, не обърнах внимание Марта какво каза, докато ме нямаше. Това е Марта, аз съм Димитър и ще поговорим малко за различни инструменти, които журналистите могат да използват за работа с данни. Може се каже, че и двамата имаме нещо общо с Фундация Общество БГ. За самата фундация, тук долу има един имейл за всъщност... Никой не се опажда и не казва, че няма. Чекай. Тя е онлайн. Трябва да се усети проектора. Окей. Добре. Има един имейл за връзка. Ще го има и на крайните слайдове. Ако искате да задавате някакви въпроси, на които не сте успели да, зададете на място тук. Съвсем накратко за Общество БГ. Това е една група от ентусиасти, които са се събрали и се опитват да направят по някакъв начин връзката между граждани, администрация, граждани, държава по-добра, по-ефективна. Но това не е място сега да говорим за Общество БГ. Тук ще говорим за данни, къде да си намерим данните, как да ги обработим, как да генерираме някакви обобщения и визуализации на база на тези данни и в края даже ще опитаме да дадем един практически пример за обработка на едни данни или набор данни. При това, няколко процедурни, ако имаме един час, виждам, че графика е малко по-изместена, малко с закъснение, знам, че може би ние сме единствените, които стоим между кафе, паузата и кратката почивка, така че не се сърдете твърде много. Разбираме какво положение сте. Ако имате въпроси, в края ще опитам да оставим малък слот да зададете въпроси, но не се притеснявайте, ако има нещо текущо, просто питайте. Освен това, тези слайдове естествено ще бъдат качени, ще може да ги разглеждате, но има и една подробна статия по въпроса, която сме разписали горе-долу това съдържание, за което сега ще говорим. Така че в тази статия има примери, линкове и всякакви други обяснения. Ако, примерно, не успеете да следите сега или имате други познати, на които искате да пратите тази информация, няма проблем, ще я публикуваме и ще може да го направите в последствие.
И аз и Марта сме програмисти, горе-долу технически грамотни хора. Ако имате някакви въпроси в тази линия, отговаряме на всякакви въпроси присъствено, онлайн, както е удобно. Но този линк ще бъде статията качена, все още не е качена, той ще препраща просто към сайта на най-вероятно Асоциацията на европейските журналисти. Когато я качим, предполагам до ден-два ще се появи онлайн. Това е може би линка, който трябва да си запишете, ако искате. И така. Първият въпрос е изобщо защо ни трябва тези данни? Защо data journalism? Защо не може просто да наблюдаваме, да си вадим изводи от това и да пишем някакви материали? Интересно ми е дали има колеги от ПИК в залата. Не знам защо се смеете, но... За мен проблемите на журналистиката са много сериозни. Това е просто, не знам, просто една скриншот, произволен от някакъв сайт. Данните няма да спасят това положение, но са една стъпка според мен в правилната посока. Когато има едни данни, които са анализирани правилно, смятам, че е малко по-трудно да се получават такива неща. Така че аз някакъв хикс има. Друг пример ще дам, и да не е само негативен. Тази статия в Клуб Z се появи неотдавна, която говори по една доста актуална тема, свързана за изборния туризъм, за предстоящите избори за местна власт. И тази статия е на база на данни, които държавата е публикувала за регистрация по постоянен и настоящ адрес за последните 4 години, ако не се лъжа. Точно тази статия ще ползваме в примера на края, за да ви покажем откъде са взети данните и как бихте могли вие да ги обработите тези данни, за да направите същите изводи, които те са направили. Или други изводи. И възможно е данните да покажат нещо друго. Имам и още примери защо данните са полезни. Много от вас може би са чували за Боби Юруков, той е може би човека отворени данни в България. Той от край време се бори за това да има държавата да публикува повече данни, повече от данните, които има така или иначе, и прави много интересни анализи. И взима данни, обобщава ги, публикува резултати. Едни от най-интересните теми, за които според мен той е писал, е в смисъл тя. Той за много неща е писал, но едни от нещата, за които е писал, е, да кажем, тези статии, които толкова трафик привличат, статии от типа на тук българите намаляваме, изчезваме, ще се стопим след 30 години, няма да ни има и така нататък. Примерно той взима данните от ГРАО или от Национална статистическа институт или от други места, прави анализи, обобщения и всъщност оборва тезите на тези хора, които пишат неща, които са просто за сензация, за да може хората да им четат публикациите. Въпросът е, че данните, ако са правилно интерпретирани, не лъжат. И освен това, крият вътре много интересни неща. В повечето случаи имаме достатъчно инструменти да обработим тези данни и да си направим такива изводи, без да ни трябва програмист. Въпреки че би било удобно да имаме програмист наоколо, който да ни помогне с анализа на тези данни, има много неща, които може да направите и сами. И това ще опитаме сега да ви разкажем. Къде да намерите данни, как да ги обработите, как да генерирате графики, визуализации, да ги покажете на карта и подобни трикчета, дребни трикчета. Възможно е някои от нещата да ги знаете. Може, надявам се, да намери всеки един от вас нещо интересно в нещата, които ще покажем. Нещо, което практически да си вземе в последствие в работата си. Естествено, всички готини деца в квартала се занимават с данни, с отворени данни, така че, може би, не знам. Бре, това беше в кръга на шегата. Откъде може да си намерим данни изобщо? Има няколко основни места и започвам с това, което според мен и в момента вече е много, много добро място за намиране на данни и ще става все по-добро. Това е националният портал за отворени данни. Това е неговия адрес, opendata.government.bg. Там повечето данни са в много удобен формат за автоматична обработка. Това са примерно CSV данни, XLS, има и в XML формати и така нататък. За форматите ще кажа след малко няколко думи.
Това, което ви е достатъчно да знаете, е, че този портал съдържа данни, които са удобни за машинна обработка. Порталът е сравнително нов. Реално от края на 2014 и 2015 година е неговото съществуване и се е припознал от... Всъщност той е създаден от... Създаден от общество БГ и държавата го припознава в един момент като официален портал, премести се на този официален адрес opendata.gov.bg и в момента има целенасочени усилия от Министерски съвет към администрациите да си публикуват данни, с които те така или иначе разполагат. Идентифицирани са тези, наречени 100 приоритетни набора от данни. Това са най-различни регистри, които различни министерства имат и някаква голяма част от тях са качени. Има около 40 набора от данни в момента и целта е до края на годината тези 100 приоритетни набора да се качат. Има още 250 или един цял списък с доста повече, като целта е колкото се може по-бързо все повече и повече набори от данни да се появят на този сайт. Ако там не намерите данните, които ви трябват, е възможно да се свържите с дирекция модернизация на администрацията в Министерски съвет. Има едни на самия сайт opendata.gov.bg, има контакти в секцията за портала, там има контакти на въпросната дирекция и може да се свържете и да кажете така и така, знам, че примерно тези данни ги има в тази агенция или в това министерство, дали е възможно, дали имате планове да ги публикувате скоро, трябват ми за някаква статия или изследване, нещо такова, и може да получите въпрос, може и да получите положителен отговор. Портала е много хубаво нещо, защото представлява едно централизирано място, в което може да си намерите, ако ви трябват някакви данни, отивате и знаете, ето тези данни би трябвало да са там. Това е мястото, в което би трябвало да търсите въпросните данни, не да се ровите в въпросните сайтове на администрации, общини, министерства и така нататък, което е доста неприятна задача, защото всички тези сайтове нямат обща визия, в повечето случаи изглеждат ужасно, много неинтуитивно за потребителите са подредени. Вътре все пак има някакви данни, затова ако данните ги няма на портала, понеже е все още млад и в развитие, може би трябва да отидете да ги потърсите в тези сайтове на администрации, министерства, общини и така нататък. Проблемът е, че наистина в тези сайтове данните обикновено са заровени страшно надълбоко, в крайно неинтуитивни места и са в много лош формат. Затова, ако ви се наложи да търсите данни в такива сайтове, може да използвате, силно ви съветвам да използвате някаква функция от типа на разширеното търсене в Google, което ви предоставя възможности, които в повечето случаи хората, то е там, но хората не го ползват и ровят на ръка. И мога да ви дам един пример, ако последвате линк или просто отидете в Google и отворите там, намерите някъде линка за разширено търсене, ще може да напишете също нещо, което аз съм написал тук в текст. Въпросът е, че примерно търсите в сайта на Софийска община файлове, които са от тип Excel, и понеже, когато аз потърсих това нещо, излязоха някакви резултати от някакъв регистър или нещо такова, които съдържаха тази дума SOAOP, просто казах, че не искам в резултатите да има тази дума и излязоха някакви други регистри. Разширеното търсене в Google или в която търсеща машина предпочитате е вашия приятел да се ровите в тези силузи на информация, които са административните сайтове. Ако сетеш нещо... Търговския регистър е нещо, което може и повечето от вас знаят. Не мисля, че има журналист, който не е чувал за търговския регистър. Хубавото е, че може да правите, там има много ценна информация за всъщност собственост, управители, свържени дружества, разходи, активи, историята на всяко юридическо лице, което е с търговска цел съществуващо. Проблемите в този търговски регистър е, че проверката там е ръчна. Тоест, ако вие търсите някакво дружество, трябва да отидете да му напишете, примерно, булстата или името и да го намерите това дружество и трябва да попълвате там едни картинки, за да докажете, че сте човек и самия интерфейс не е достатъчно оптимално направен, за да е удобен. Но върши работа. Информацията там е толкова ценна, че хората се жертват, правят проверки.
Интересното е, че пак в усилия на отвореност и прозрачност на текущото правителство от началото на 2015, фактически от 1 януари 2015, цялата база на търговския регистър е достъпна за сваляне срещу абонаментна такса от 100 лева на година. Което е, доколкото знам, е достъпна за юридически лица, които са регистрирани по закона за личните данни. Да, аз щях да повторя. Поискахме такъв достъп още в началото на годината, може би първи, и до момента не сме го получили, тъй като трябва да знаете, че всъщност Комисията за защита на личните данни даде много силно рестриктивно становище, което в момента Министерство на правосъдието, което пък отговаря за Агенцията по вписванията, не е успяло по никакъв начин да обори, така че не е достъпен. Да, неправителствена организация, абсолютно, да. Тоест, практиката е това. Добре, значи все още има някакви проблеми. Имах информация от самия сайт на Агенцията по вписванията, че таксата е такава и процедурата е такава, но явно наистина има пари. Окей. Добре, борбата продължава, очевидно. Така или иначе, за да ползвате въпросната база, ако разполагате с нея, може да правите много интересни анализи и взаимовръзки, но за тази цел ще ви трябва техническа експертиза. Ще ви трябва човек, който ще може да се оправи с въпросната база данни. Надяваме се, че това ще отпадне в някакъв момент. Това хубаво съкращение е Централен регистър на юридическите лица с нестопанска цел, извършващи дейност в обществена полза, един такъв регистър към Министерството на правосъдието. Смисълът му е, че в търговския регистър естествено са сами юридически лица, които извършват търговска дейност. В някои ситуации може да ви трябва информация за, примерно, фондации или сдружения. Тях няма да ги има в търговския регистър. По принцип, тези фондации или сдружения, ако са регистрирани в обществена полза, извършващи дейност в обществена полза, би трябвало да присъстват в този централен регистр към Министерството на правосъдието. И това е адреса на новата им информационна система, в която може да намерите, да направите търсене за такова юридическо лице с нестопанска цел. Там би трябвало те да си публикуват и годишни отчети за дейността, включително и финансови отчети. Там обаче контролът е много нестриктен и е напълно възможно това, което търсите, да го няма. Ако пък юридическото лице с нестопанска цел е в частна полза, няма никакъв ангажимент да присъства в този регистър и няма да го намерите никъде. Отново проверката, за съжаление, е ръчна и документите, които има там, са обикновено сканирани документи, както и в търговския регистър, и автоматичните анализи не са много лесни. Следващ източник на информация е Националния статистически институт. Да? Да. За юридически лица с нестопанска цел в частна полза, те пък са задължени по закон за счетоводството да публикуват поне финансовите отчети онлайн. Има такива публични портали, където се плащаш, защото са задължени си плащаш и публикуваш евентуално това понякога в спектъра на търсене на. Да, но те ги публикуват не на едно централно място, а кой където може. Добре, има спорна е темата за... Но това е много-много малък аспект, така че предлагам, понеже времето е ограничено, да не се спираме върху него. Има много данни, които държавата би трябвало да ги публикува, които ги има някъде, обаче ги реално не са публикувани. Положението е такова. Националният статистически институт
предполагам всеки е чул за него, може да намери там много голям набор от данни, които са сравнително удобни за автоматична обработка. Обикновено са в някакъв табличен формат, най-често в Microsoft Excel файл. Също така има и някакви визуализации и обобщения на самия сайт. Евростат е интересна алтернатива на Националния статистически институт. Първо, че там има данни, които обхващат всички страни членки на Европейския съюз. Даже не съм сигурен дали има и извън Европейския съюз някаква статистика. Ако ви трябва някакво такова сравнение, там има много, много подходящи, интересни набори от данни. Данните са агрегирани и обработени от Евростат в също подходящ за машинна обработка формат, този тъй наречен ТСВ формат, за който ще кажа някои думи след малко. И интересно, още по-интересно нещо е, че понеже Евростат събира данни от всяка държава по-отделно и ги обобщава по някакъв начин, той по европейски регламент има някои набори от данни, които съответните държави са задължени да му предоставят. И примерно Националният статистически институт предоставя данни на Евростат. Евростат ги прави публични, а в същото време Националният статистически институт не ги е пуснал публично или изисква някакви пари за тях. Така че, ако не намерите нещо в Националния статистически институт, проверете дали случайно го няма в Евростат. Освен така желания национален портал за отворени данни, съществуват и други алтернативи. Този портал, както ви казах, съществува едва от началото на тази година. Пак Боян Юруков, той има един сайт, който е, на който качва набори от данни, които е извлекал от някъде и обработил, агрегирал и публикувал на този портал. Също има и други сайтове, които са небългарски, международни, в които има и данни за България. Голяма част от тях, примерно, са качвани от Юруков или от Пейо Попов и от други активисти. Там пак данните са в такъв формат, какъвто най-често биха ви свършили работа, табличен, подходящ за машинна обработка, CSV, Excel файлове и разни други формати. И естествено, анонимни сигнали, разни други източници, които вие може да имате. Намирате си набор от данни и следващата стъпка е да бъде обработен по някакъв начин. След като сте взели този набор от данни, какво да го правите? Първото нещо, ще ви ориентирам в трите основни формата, за които трябва да търсите и които биха ви свършили работа. Те са, може би, най-разпространените. Първият, естествено, е Microsoft Excel файлове, които, ако имаме късмет, са горе-долу, данните в тях горе-долу стават за машинна обработка, но ако нямаме късмет, те просто ползват Excel като Word в въпросните администрации и качват някакви неща вътре, които са свободен текст. За съжаление, тогава няма голямо спасение, но в много ситуации Excel върши работа. .xls или .xlsx, което е малко по-новия вариант, са добри варианти, с които може да работи не само с Excel, но и с други инструменти, с тези файлове. Другите два формата, CSV и TSV, са съответно същите разширения. Аз лично бих нарекал отворени формати. Те са текстови. Тях може да ги отворите без да имате специализиран софтуер, дори с Notepad, ако искате. Вътре данните просто са текст в тях. В CSV файловете колоните ви, един ред от CSV файла, един ред от таблицата, а пък колоните са разделени с запетайка или точка и запетая. А в TSV нещата са почти по същия начин, само че стойностите на колоните са разделени не с запетая, а с символа tab. Ако си спомняте, Евростат публикува в TSV, докато примерно в нашия портал за отворени данни на България, повечето файлове са в CSV формат. Това, което трябва да си има предвид, когато работите с тези два формата, е, че понеже те са текстови, ако вътре имате кирилица, е много възможно кодировката на самия файл да е неподходяща, не такава, която на вас ви трябва. И ще ви кажа няколко трика, с които може да се справите с това. При това обаче ще ви дам един пример. И да кажем, че имате някакъв текст. Този текст искаме да го обработим по някакъв начин таблично. Това е един начин да го направите. Ако
всеки ред от текста ви е, това е почти като CSV или TSV файл, но примерно от някъде сте го взели и е в обикновен текст. Ако всеки ред ви е ред от таблицата, която искате да получите и колоните вътре могат да бъдат разделени по някакъв начин, то тогава вие може да преобърнете този текст в нещо, което може директно да вкарате в Excel. Пак само напомням, че тези анимации и всички линкове, които има в презентацията, ги има и в статията и двете неща ще бъдат публикувани онлайн, ще може да ги ползвате в последствие. И тук примерът просто е, че има, да кажем, колоните са ми всичко, което не съдържа интервали и интервалите са нещо, което разделят колоните. Ако имате горе-долу такъв текст, може много лесно просто да замените последователността от символи, която ви е разделител между колоните с примерно Tab, както аз правя тук в Notepad в този стар Windows, и после да копирате текста и да го пейснете директно в един нов шит в Excel или в Google Sheets, няма значение. И просто тези програми, само копи-пейст на текст, който съдържа табове, ще ви го разпредели по е такъв начин в колони. И вече имате данните в табличен вид. Друг вариант е, примерно това е портала на, това е сайта на Националния статистически институт, в който имате някаква таблица в самата страница. Тази таблица не е удобна за машинна обработка. По принцип, да кажем, че няма в Excel вариант и не може да я свалите в някакъв друг формат, но ви трябва в табличен вид да направите някакъв анализ. Просто копирате редовете от таблицата и ги пействате в Excel, да кажем. Пак ще ви излезе данните по колони. Ще може да филтрирате, да сумирате и да правите всички други неща, които Excel ви позволява. Друг вариант, ако имате някакви данни, дошли от някъде, които не са в съвсем табличен вид или пък имат някакви други проблеми, нужда от изчистване и някаква предварителна обработка, е да използвате този инструмент, който се нарича OpenRefine. Може да го намерите на този едноименен адрес openrefine.org. Преди се е казвал Google Refine, защото Google са инвестирали някакви. Той е безплатен инструмент с отворен код, което е много хубаво, както разбрахте може би от лекцията на Наско Чубанов в предния. Е, според рекламата на самия инструмент, за работа с messy data, т.е. общо взето данни, които са някаква голяма каша, да се опитате да ги подредите малко, да ги вкарате в релси. И тук има някакъв скриншот, той е малко особен, но като го свалите, просто сваляте го, разархивирате го на едно място, кликате на една иконка и ви стартира в браузър, което е интересно, но така работи. Така, толкова за това къде да си намерите данните и предварителна обработка, за да ги вкарате в табличен вид. Може би е станало ясно, че табличният вид е предпочитания формат за работа с данни. След като веднъж ще ги вкарате в табличен вид, вече може да направите някакви интересни анализи там. Като тук има някакви особености. Например, всички данни, които са в... Не всички, но голяма част от данните, които са в портала за отворени данни качени, съдържат кирилица вътре и тази кирилица е кодирана с особената кодировка, която се казва Windows 1251 и под разбиране, примерно, е възможно да ви излезе някакви странни символи, когато отворите CSV, което сте свалили от портала за отворени данни или от някъде другаде. В Excel не може да имате проблеми с кодирането. Просто обикновено CSV файловете се отварят автоматично с Excel, като кликнете два пъти и ако ви се отвори с грешно кодиране, не се плашете, пробайте този алтернативен метод, който е демонстриран тук на тази картинка. И няма да минавам стъпка по стъпка, просто отваряте си нов документ и използвате менюто Insert, ако не се лъжа, или Import. Избирате правилната кодировка, която в повечето случаи, ако работите с файлове, които са на кирилица, най-вероятно тази кодировка е Windows 1251, Windows Cyrillic или CP1251, ако имате списък с кодировки на файла. 1251, това е ключовата дума. Ако имате такъв CSV файл, свален от Националния портал за отворени данни, тази кодировка е проблем при вкарването му, примерно, в Google Sheets.
Понякога Google Sheets може да се оправи, понякога обаче не се оправя. Затова е добре да хванете този текстов документ, без значение дали е CSV или TSV, и да му оправите кодировката. Тук има два линка на две безплатни програми. Първата дори е с отворен код, отново, които дори не изискват инсталация, просто ги разархивирате и ги използвате, за да промените кодировката на текстови файлове, включително CSV и TSV документи. И още един полезен сайт, само ще ви кажа в тази връзка, не знам дали го знаете, ако ви попадне от някъде текст, който подозирате, че е на кирилица, но е счупен вече, може да пробвате и този сайт, tocir.com, който се опитва да прави някакви магии и да ви извади кирилицата в варианта, в който би трябвало да бъде. Така. Имаме данни, кирилицата ни се чете в табличен вид, в Excel или в Google Sheets или в някакъв друг spreadsheet, софтуер. Искаме да им направим някакъв предварителен анализ, за да се ориентираме в тези данни, да видим дали има някакви тенденции, да си направим някакви изводи и да се подготвим за обобщение. Първото нещо, което почти всички хора знаят и използват, в един Excel документ може да правите филтри и сортиране. Няма никакъв смисъл, това повечето хора са го правили и няма как да се затрудните с него. Има една малка особеност в Google Sheets, че ако искате да филтрирате по няколко колони, примерно по втората и по четвъртата колона, искате да направите някакъв филтър, тогава трябва да селектирате диапазон от колони, който покрива втората и четвъртата колона, и да активирате функцията за филтър, за да ви се появи опцията да филтрирате по тези колони. Иначе нищо особено интересно там. Няма. Следващата стъпка обаче е нещо, което доста по-малко хора използват. Това са тъй наречените функции и производни колони. Всъщност функциите в Excel и в другите софтуери, които работят с таблични данни, са това, което правят Excel толкова универсален и толкова използван инструмент от счетоводен контекст, икономически контекст, финансов контекст и така нататък. Функциите позволяват да вземете няколко колони от данни, които имате, да ги комбинирате, да направите някаква трансформация с тези данни и да получите нови данни. Като тези функции, нали, започват от най-простите аритметични операции, примерно умножение, деление, проценти, събиране, изваждане и така нататък. Тук има даже един пример, в който примерно получавате една нова колона, като съберете или извадите стойност на другите колони, което е сравнително интуитивно. И повечето функции работят така. Вземат някакви параметри, комбинират ги и ви дават резултат на стойност. Тук изброявам няколко функции, понеже нямам много време, просто ще оставя слайда ето така и ще кажа, че това са сравнително често използвани функции в най-различни контексти, дали правите някакви статистически операции или пък обединявате два набора от данни в един, или пък искате да трансформирате текстови колони с concat, примерно залепите някакви. Има много голям набор от функции. Ако няма човек, когото да питате, в хелпа на съответния софтуер ще намерите документацията. Въпросът е да не се плаща да ги използвате. И просто да разберете общия принцип на използване на функциите. Слагате едно равно, след това следва името на функцията, ако е такава в този формат, и след това има като входни данни, за да изплюя някакви резултатни данни. Само още нещо за функции, нещо, което част от вас знаят, но трябва да се каже в всеки случай, че ако, примерно, имате една голяма таблица, когато направите една функция, има едно хиксче, примерно ако кликнете два пъти или разтеглите надолу, тази функция ще бъде повторена за всички следващи редове по съответния начин, променяйки параметрите. Това обяснение не беше много ясно, съзнавам, но ако го знаете, го знаете, ако не го знаете, го пробвайте, ще ви се взриви мозъка. Пивот таблиците са ми любимото нещо в Excel. Пивот таблицата, може би друг начин да кажете пивот таблица, според мен е обобщаваща или агрегираща таблица. Те според мен са най-неразбраната,
най-подценявана и избягвана функция на Excel, която същевременно е една от най-мощните му функции. И не само Excel, нали, Google Sheets имат абсолютно същите функции, Open Office или LibreOffice, които са еквиваленти уж на Microsoft Office, също имат сходни функции. Пивот таблиците, единствената им цел е да вземат един списък от данни и да ви позволят да го обобщите, да го агрегирате и да видите някакъв, някакво от птичи поглед, да видите как изглежда тези ден. Най-често правите суми, средни стойности, минимуми, максимуми по различни сечения всъщност. Това ви позволява да правите пивот таблиците. Ще ви дадем пример малко по-късно. Тук даже има един скриншот, който ви показва извадка от демото, което ще опитам да направя след малко, за това как би изглеждала една пивот таблица. Тук виждате примерно някакви населени места, там горе има някакви години, може би месеци, тук има едни числа, които са отцветени по някакъв начин. Ще разберете как, защо след малко. Добре. Това са трите, може би, най-основни инструмента, които една програма за работа с таблични данни ви дава. Филтри и сортиране и пивот таблици. Ако тези три неща владеете, набора от възможности, които може да правите с примерно Excel или Google Sheets е доста, доста широк. Това са, може би, само трите единствени функции, които ще използвам, за да ви покажа как да анализираме данните, които, примерно, използват хората в клуб ZET и които Института за публично развитие, всъщност, не се съм точно, как се казваше, тези, които бяха направили анализа, по който е статията на клуб ZET. Ако имате някакви данни, също може да използвате допълнителни източници на данни, функции или външен софтуер, за да обогатите допълнително тези данни, като, например, една от, може би, най-полезните функции, които може да направите с тези данни. Ако имате някаква име на географска местност, примерно община, може да използвате нещо, което се нарича геокодиране, за да обърнете тази географска област в географски координати, за да може да покажете тези координати на инструменти, които позволяват да правите това нещо. Има един инструмент, който се нарича Google Fusion Tables, който е пак на Google, който има вградена поддръжка за обръщане на такива наименования в маркери на карта. Искам да оставя малко Марта да поговори, която стои тук в страни, за различни инструменти за визуализация, след като веднъж имате някакви данни. По-шарено и може би разбираемо за вашата аудитория. Здравейте отново и от мен. Всъщност, една история с едни данни, голяма част от работата вече е свършена в това, което Митко описа. В смисъл, в момента, в който имаш един огромен списък от данни, да речем с стотици хиляди редове, но в момента, в който го резюмираш до една таблица от 50-60 реда и колони, нещата в общи линии са очевидни. И всъщност, визуализация данни, който ги прави обозрими, който помага на човек, който не е прекарал часове, както ти си прекарал пред един набор от данни, да види това, което и ти си видял. И да де-факто някакъв анализ. Така че, всъщност, това, което говорихме досега за анализа на данни и за съставянето на някаква сумаризираща таблица, е основата. Вече, когато имате тая таблица, тя може да се вкара в който и да е софтуер, който по някакъв начин визуализира нещата и да помогнат и всъщност да доставите своето съобщение на хората, за които то е предназначено. Всъщност, ще ви разкажа, има безкрайно много такива инструменти. Направили сме някакъв опит да ги структурираме по няколко параграфа и да разгледаме няколко от тях. Със сигурност това не е пълен анализ, но са нещата, които са ни направили впечатление, които считаме, че са полезни и лесни за употреба. Принципно, има, може би, три типа основни за визуализиране на данни и за съставяне на най-обикновени диаграми. Дори в Excel има такава функция, която вмъква чарт от избрана част от данните. Има онлайн такива инструменти.
И в общини това е най-класическият начин да се представи един набор от информация. В момента все по-лесно да правиш и карти. Има специални инструменти, които даже автоматично геокодират. Примерно, ако имате една колонка с имена на градове, инструментът внася и за две минути ги нанася на една карта с съответната точност и вече има как да работите с данните си в този графичен формат. Понеже всъщност при работата с данни, историята много често е комбинация на два или три различни набора от данни и всъщност човек, който я разказва, има някакси свободата да комбинира по различен начин тези данни, да разкаже различна история. Все по-голяма популярност набират инструменти, които всъщност комбинират различни набори от данни. Примерно, представят на карта развитието на нещо във времето или нещо такова. И в общи линии е въпрос на това да стигнеш до правилния инструмент за целта, която си си поставил. За диаграми, в общи линии всеки спредшит инструмент има базова функционалност за диаграми, която поне на един човек, докато той си прави анализ, е му достатъчна. Вече за публикуване може да се търси някакво подобряване на вида на тези неща, но в общи линии всеки спредшит редактор може да направи някаква базова диаграма. Google Spreadsheet, OpenOffice, LibreOffice са съвсем окей, са свободни и безплатни. Excel също така може да се ползва за тази цел. За Fusion Table споменахме преди време. Той по-скоро е комбиниран инструмент, но също така е доста мощен за създаване на карти и на диаграми. Той също така с автоматично геокодиране, т.е. тези точки, които виждате, които са и разноцветни, не знам колко се виждат проектора, всъщност са представяне на информация в табличен вид. Това е част от този анализ, който съм подготвил като пример. Също така има много онлайн базирани решения за това. Data Wrapper е сравнително популярен. В него можеш просто да внесеш набора от данни, който имаш и да избереш по какъв начин те да се визуализират и той ти подготвя изходната диаграма за публикуване онлайн или за печат. Сравнително прост инструмент. Не е много мощен, това му е може би основната функционалност. Има и доста по-сложни инструменти от към изисквания към самия потребител. HighCharts, например, е страхотен инструмент за визуализиране на данни, включително на динамични потоци от данни, т.е. в реално време. Но за да се имплементира, добре да си програмист, в смисъл изисква сравнително добро познаване на JavaScript или поне на JSON-ите, които са му входни и изходни данни. Много често се ползват тези инструменти да създаде, мисля, за да можете, примерно, да наемете програмист, който да ви създаде някакъв инструмент, който да ползвате. Да речем, ако вие всеки ден изчислявате едно и също нещо, което не се променя, променят се само входните му данни, има смисъл някой да ви създаде такъв инструмент, който да ползвате. Но за потребители това е, може би, малко висока топка. За картографиране, всъщност, има адски много картографски данни по света, организирани, събрани и в възможни за машинна обработка. Няколко компании са събрали подобни картографски данни и са създали съответно интерфейс за боравенето с тях. Google Maps е най-голямата безплатна такава услуга, като, разбира се, като всяка безплатна услуга, тя има своите ограничения. Кликър ли сме? Да. Това връща ли назад? Да. Чудесно. Така, но има и свободни алтернативи. Проблемът с данните на Google е, че те имат своите условия да ти ги предоставят и ти имаш условия, чрез които да ги преизползваш и ако не спазиш тези условия, всъщност могат и да те осъдят. OpenStreetMap е нещо като Википедията на картите.
Това е карта, която е съставена от потребители, като мен и теб, както нали, човек може да седне и да напише една статия в Уикипедия, така може и да отвори OpenStreetMaps и да си начертая собствената къща и собствената улица. Проблема там, разбира се, както с Уикипедия, че може да начертая, че къщата му е 4 пъти по-голяма, отколкото в реалността, т.е. данните, които са в OpenStreetMaps, не са винаги пълни и не са винаги точни. Т.е. те трябва да се взимат с някаква известна степен на оговорка за точността си. Всъщност, защо ви говоря за картните основи? Опа. Има също и много GIS системи, които вече са малко по-сложни от към използване, но всъщност голяма част от картографските данни са достъпни в като отворени като отворени географски информационни системи. Защо ви ги разказвам тия неща за различните картни основи? Защото де-факто... Така, събудени са всички. Мерси. Надяваме се, че няма жертви сред техниката. Де-факто върху картните основи стъпват адски много услуги. В смисъл има много инструменти за мапинг, за нанасяне на данни върху карта, които използват дали Google Maps, дали GIS данни, дали OpenStreetMaps, за да сложат върху тях една не много голяма функционалност. Примерно има този инструмент, внасяш си своят набор от данни, той го геокодира и го нанася на карта с съответните маркери. Така като гледам, или е Google Maps, или е OpenStreetMaps основата, не съм проучила, честно казано, но де-факто има адски много такива инструменти, този е един от тях. Всъщност, тези картни основи са добра основа за създаване на илюстративен материал. Да речем, ако искаш да напишеш някаква статия, в която има карта на, да речем, някаква планинска експедиция, която току-що е минала, и не е особено професионално да сложиш един скриншот от Google Maps, защото някакси не изглежда сериозно. Има включително инструменти, които взимат тези картографски данни, защото данните са коректни, те са верни, просто не изглеждат достатъчно добре и прилагат нещо като стил, така че всъщност тези данни да започнат да изглеждат, все едно професионален дизайнер се е занимавал с тях, което е сравнително лесно за употреба и мисля, че повече имат безплатна версия. Малко за това как да изберем инструмента, който ще ползваме. Всъщност, много голяма част от тези инструменти, за които ви говорих до сега, са така наречения software as a service или software като услуга. Това е нещо, което някой някъде ни предоставя и ние през своя браузър ползваме. Със сигурност е много удобно, защото де-факто не запазваш, не правиш бекъп, можеш от всяка точка или двама души едновременно да работят по едно нещо. Проблемът там, разбира се, е сигурността на данните. Ако работиш по някакво изследване, което е confidential, не е много добре да си качиш данните на сървъра на Google. Така че всъщност има много продукти, които са десктоп приложения, изтегляте ли си ги и си ги купувате. И всъщност данните и приложението остават на вашия компютър. Тоест, от гледна точка на сигурност, има и инструменти, които предлагат и двете решения. И вече човек трябва да избере кое от двете му е по-удобно и подхожда на спецификата на неговата работа. Също така при визуализациите на данни има големия въпрос статично и динамично. Статично това са, да речем, диаграмите в Excel. Хващате една такава диаграма, правите я веднъж, публикувате я някъде и тя остава такава завинаги. Това е приложимо при, да речем, исторически данни. Примерно, голямата депресия. Тя в общини вече се е случила и няма почти нищо ново по темата. Но в съвременния свят много често имаме нуждата да представим нещата динамично или пък имаме някакви входящи данни, които са поток, които са в реално време. И затова има много инструменти, които представят данните динамично и отразяват всякакви промени и развитие в тях във времето. Новата тенденция е да се правят и интерактивни неща. За интерактивна визуализация може да имаш както статичен набор от данни, така и динамичен. Въпросът е, че при интерактивното представяне ти даваш контрол на потребителя да избере каква част от този набор от данни, как е представена. Ще дам един пример.
Това е, мисля, на Боян Юруков. Той е направил един инструмент, с който визуализира един публичен набор от отворени данни. Това са, ако не се лъжа, данни за европроекти. Данни за финансиране на европроекти. Въпросът е, че тези данни са взаимно свързани и потребителя, отваряйки това табло, може да избере за коя година, на каква стойност и така нататък. Даже, мисля, че най-лесно ще е само да... Това са данните, които Боби Юруков е комбинирал и е публикувал онлайн и ги е визуализирал по някакъв начин. Понеже той е програмист, си има лукса да използва различен набор от инструменти, които може да свърже по някакъв по-интерактивен начин. Тези графики надолу има още, просто няма място на екрана. Тези четири графики всички са свързани помежду си и са интерактивни. Това означава, че не са статични, може да изберете... да си играете с тях. Примерно, тук избирам за 2010 година само данни за европроекти от 2010 година и мога допълнително да кажа, че ме интересуват само прекратените проекти, които са, да кажем, от половин до 10 милиона с такъв бюджет. Така може да видите всички прекратени проекти през 2010 година, които са с такъв бюджет, които не са се случили. Да. Къде ги е взел тези данни? Предполагам, че ги е взел от някъде и са статични и не се извличат динамично. Само, че не спомням къде беше. Моля? Да. Да. Тук ги пише някъде. Да, в смисъл има ги самите данни. Добре, има още 10 минути. Да. Интерактивни още... графики. Много, много приятно. Много приятно. Чудесно. Всъщност, когато си избираме инструмент, едно друго нещо, което трябва да имаме предвид, е това колко ще ни излезе от джоба. Със сигурност, когато човек, да речем, е независим или когато място, където работи, не позволява да се инвестира в подобен род софтуер, трябва да се справяме на мускули, както се казва, и да ползваме безплатни или евтини инструменти. Проблема с безплатните инструменти е, има една приказка, че ако не плащаш за продукта, значи продукта си ти. Тоест, там е малко мъгляво къде ти отиват данните, кой ги ползва след това и де-факто струва ли си да използваш такъв инструмент. За отворените набори от данни, примерно, според мен почти няма никакъв риск, защото това са данни, които така иначе са достъпни и не представлява някакъв пробив в сигурността ние да ги качим в Google. Но при по-конфиденциални неща това не е добра идея. Платените решения, също повечето от тях имат някаква безплатна или ограничена версия, която човек може да провери и да види доколко този инструмент би му свършил работа. Има и доста решения с отворен код, което значи безплатни решения, които доброволци са написали, развили и поддържат, където, разбира се, идват с оговорката, че много често са не толкова интуитивни като интерфейс, те не са толкова продуктовизирани, чисто защото няма времевия бюджет това да се случи. И това все пак е нещо, което хората правят в свободното си време. Въобще ни трябва да изберете правилния инструмент за правилната работа. Зависимост от данните, които имате като входни, от бюджета, от целта, която сте си поставили. Въобще анализираните данни могат да се визуализират с най-различни инструменти по различни начини. Въпросът е да се направи правилния избор. Всъщност сега ние сме ви подготвили една малка демонстрация, която Митю ще направи, за която сме се спрели въобще на един инструмент. И затова е швейцарското нощче. В смисъл, идеята е, че понякога да ползваш един инструмент за всички неща, които ти трябват, е доста добро решение. Само ще те оставя да правиш, да обясняваш повече, защото на мен ми трябва двете ръце. Това, което аз ще кажа, е, че първо
може напълно, напълно достатъчно да познавате един инструмент добре, може да свършите много работа с него. Демонстрацията в момента ще бъде само с Google Sheets, който е фактически безплатен, ако, нали, приемете на цената на един Google профил, така да го кажем, един профил в Google. И друго нещо, което исках да кажа за картите само е, че OpenStreetMap, въпреки че имат неточности, в повечето случаи за визуализация на някакви неща от птичи поглед, абсолютно никакъв проблем няма да ги ползвате. Лиценза им е, просто ползвате ги и казвате, това е от OpenStreetMap и Contributors. И пише го на сайта на OpenStreetMap това. Докато при Google, както Марта каза, нещата са доста по-сложни. Само една секунда да видим. Всъщност, имаше още слайдове тук. Сега ще ви покажа съвсем накратко как може да направим някаква извадка от този анализ, който е направен тук, който стои за тази статия за изборните туристи на предстоящите избори. И примерно как да генерирате една такава графика. Моля? Окей. Как да генерирате една такава графика? Това е един пример за... Само ще ви покажа резултатите предварително. Това примерно е град Кресна от Благоевградско и това тук са регистрации, нови регистрации адресни. Графика на тези адресни регистрации от 2011 година до април 2015. Последния бар е април 2015 година. Отчетливо се забелязват два големи пика. Този беше 2011 юни, което е 4 месеца преди тогавашните местни избори. Тогава има ограничение за уседналост от 4 месеца. Сега ограничението за уседналост е, ако не се вържа, 6 месеца. Това са март и април. Двата пика, които виждате, толкова много стърчат на всичко останало, че определено нещата са много-много съмнителни. И това е... Моля? Тези, които са надолу, са просто дерегистрации. Хора, които са... Да, хора, които са напуснали населеното място или са починали, например. Добре. Обяснявам ли? Всъщност, това, което Мичо ще покаже, е работа от един набор от данни, който е напълно свободен и безплатен, достъпен на сайта Open Data Government BG. Който е данни с регистрациите по постоянно... Да, набора от данни е предоставен от Министерството на регионалното развитие и благоустройството и всъщност мисля, че идват от ГРАО. Да. Open Data Government BG отивате, намирате си набора от данни по организация или по някакъв друг начин и го отваряте, като ето тук може да влезете в разучаване, има режим на разучаване и може би е малко ситни, не се вижда много, но все пак придобивате някакъв ориентир. Има допълнителни, тук долу има метаданни за този ресурс, кога е обновен за последно, дали има лиценз за ползване на данните и разни други неща. И дори за повечето набори от данни в портала има бърза визуализация, която може да погледнете. И горе-долу това, което виждате, е, че има данните представляват следната таблица, година, месец, област, община, населено място, и брой регистрации по настоящ и постоянен адрес и съответно брой дерегистрации по настоящ и постоянен адрес. Това са данните, с които разполагаме. И сега как може да използваме тези данни, за да направим този анализ, който са направили в Club Z? И първото нещо е, че трябва да изтеглим този файл. Този файл е CSV. Я да видим. И има около над 150 000 реда. Доста е голям. Аз си го свалям. Добре, той се свали бързо. Я да видя. Данни за регистрации, бла-бла-бла-бла-бла. Ей, това е този файл, 7,3 мегабайта. Като го отворя обаче, виждам, че кодировката му не е както трябва. И трябва да я оправя. Препоръчвам ви, ако сте на Windows, да използвате тези инструменти, които в презентацията сме показали. Аз лично съм си направил, предварително съм го обърнал в подходящ UTF-8, подходящ UTF-8 кодировка. И също така съм направил извадка, която е само първите 2500 реда, примерно, защото иначе файл е твърде голям. И просто много време ще чакаме, за да направим някои анализи. И нещата изглеждат така. Ето ги. Същите таблични данни, само че този път кирилицата се чете.
брой регистрации по постоянен и настоящ, брой дерегистрации по постоянен и настоящ, населено място, година и месец. Това са интересните неща, които ни трябва. Отивам в Google Drive, правя един нов Google Sheet и го кръщавам по някакъв начин. Добре. Импортираме данни. Я да видим импорт. Плод. Добре, извадка. Чудесно. Replace. Spreadsheet. Replace current sheet. Автоматично да детектне какъв е разделителя. Добре, чакаме нещо да се случи. Добре, ето ги нашите данни в табличен вид. Първото нещо, което ще направя, е да се направи една нова колонка с формула, която ще я кръстя примерно общо регистрации и пише едно равно, искам да събера тези по постоянен и по настоящ адрес и от тях да извадя дерегистрациите по постоянен и по настоящ адрес. И сега това, което ви казах, тук имаме 2500 реда, ей тук на това хихче заставам, дабъл кликвам, за да се повтори тази формула надолу, Excel си я повтаря автоматично, както виждате, в случая Google Sheets. Следващото нещо, което ще направя е пивот таблица. Yeah. Data Pivot Table или в Excel по съответния начин отивате и ви се появява един такъв екран и повечето хора са, какво става тук? Натиснах нещо грешно, искам да се махна. Всъщност аз как искам да си визуализирам данните? Искам по вертикала да имам населени места, а по хоризонтала искам да имам колони с съответните години и месеци и вътре в сечението на тези две колони и редове, във всяка клетка да стои, примерно ето тук искам да се намират населените места, тук да се намират месеци и години и тук вътре в сечението общия брой регистрации за даденото населено място за дадения месец и година. Това искам да направя. Искаш ли да пробвам да те коментирам или... Пробвай. Да видим как ще се получи. Всъщност, то е доста интуитивно, когато някой ти го покаже. Всъщност, отиваш на Rows и задаваш това, което трябва да се разпредели по редовете. То ти предлага да избереш неща от таблицата. На Columns можеш да избереш година и месец. Има смисъл да ги дадем и двете в този случай, защото начинът по който работи Pivot Table е, че събира цялата информация. Тоест, ако дадем само месец, то ще събере всички данни за януари през всички години, което на нас не би ни свършило работа. Но това, както Митко събира, горе-долу започва да изглежда както искаме да изглежда, просто няма данни. И всъщност има едни тотали, които не знам дали са ни нужни, автоматично събират по години, т.е. може да ги махнем. Сега остава да си внесем данните. Тази новата колонка, която направихме общо регистрация, всъщност е броя на всички мигранти, нали, колко хора са се, всъщност сумата на регистрациите минус дерегистрациите в конкретното населено място. И те тук вече започват да си личат нещата. В смисъл, има места, където са по един, по двама, има места, където са стотици. И това дори без никаква допълнителна обработка започва да говори, макар че всъщност малко сега си влязал в матрицата и валят едни цифри. Но затова си им... Какво правиш? Ресайзвам клоните, за да мога да ги видя малко по-компактно, защото сега в момента има много данни, въпреки че са обобщени, не мога да си направя извода както трябва. Ако искате да ресайзнете много, да уразмерите много колони наведнъж, просто ги селектирате, дясно копче върху колоните някъде и давате Resize Columns и ви се появява ето този прозорец, който може да кажете Fit to Data и вълшебно да получите една такава таблица, която вече доста по-компактно показва някакви интересни неща. И сега тук Марта наистина обърна внимание, че данните започват да изпъкват някакви неща, обаче не е много лесно да се ориентираме. И за да е по-лесно, това, което аз ще направя, ще селектирам ето тези само числата.
И всъщност ще приложим нещо, което се казва conditional formatting. Това значи, че инструментът, в случая Google Sheets, ще отсвети само колонките, които ние му кажем, спрямо някакво условие, което ние задаваме. Така е много по-лесно, всъщност предоставяш на компютъра възможността да свърши мръсната работа и да каже къде са най-големите отклонения в данните, които имаш и да ти ги покаже графично. Избираме Color Scale в този случай, което ни дава възможност да отсетим в някаква цветова гама различни стойности, които се отклоняват от някаква норма. Това е, така изглежда по подразбиране Color Scale, просто взимам и му слагам една средна точка, която да е 0, която ще отсветя в бяло и примерно другата ще отсветя в, да кажем, в червено. Няма голямо значение. Важното е да се разделим позитивните от негативните стойности, да видим откъде са се изнесли хора и къде са отишли. Да. И, както виждате, всъщност има някакви доста очевидни пикове на фона на останалата част от данните. Обърнете внимание на следното. Червените, най-червените клетки са такива, в които има много, много регистрации, а най-зелените са такива, в които има много дерегистрации. И може да се види, че ето в тази колона има пикове. Това е 2011 година, юни, точно 4 месеца преди срока за уседналост. Има само пак ви обръщам внимание, че това са само 2500 от всичките 170 000 реда в този файл и са някакво количество села в района на Благоевград. Може да видите, че има голям пик на дерегистрациите в Благоевград, 292 дерегистрации в Благоевград и примерно 135 регистрации в Кресна. Между другото, нещо друго, което ни направи впечатление, анализирайки този набор от данни, е как да разберем, че това не е някакъв пик, който се случва всяка година, да речем юни. Всъщност, когато погледнем данните от няколко последователни години, виждаме, че в Благоевград през септември всяка година има нови регистрации. И всъщност прави впечатление, че това е един студентски град, където е нормално с всяка нова учебна година да отиват нови хора и всяка година да има по 100-200 души, които се регистрират. Но това, което се повтаря веднъж на всеки 4 години, също започва да има някаква периодичност и ни прави впечатление, че това не е нещо, което е нормално, а нещо, което по-скоро е ненормално и трябва да го отбележим по някакъв начин. Ето сега, например, ще добавя един филтър по месец и ще покажа за сега само месеците. Само септември, примерно. За да видим това за Благоевград, което Марта каза. Ето го Благоевград, има пикове в септември, защото, примерно, има студенти. Но филтрацията е полезна само когато сме видели горе-долу как изглеждат нещата в другите месеци. Примерно тук този пример с Кресна, може да видите, че има пик тук, на 6.2.11, точно 4 месеца преди изборите. И тук никъде другаде няма пикове, има малки флуктуации напред-назад, докато не идваме до март и април тази година, където има, през март има така доста повече регистрации, през април просто са изригнали в това село, не знам дали има толкова, той е град окей, но има доста такива регистрации, има и доста по-малки села, в които този шаблон се повтаря. Ето, тук се вижда доста ясно. Сега, примерно, ето това село не може да се каже, че има такава анималия в село Дъбрава, защото там се вижда, че през всички месеци в годината има някаква флуктуация, но в други села, примерно в Дъбница, тези 60 човека, които са се регистрирали през април, какво правят там? Тези данни, според мен, са напълно достатъчни да се сезира компетентен орган да направи някакви проверки. Дали нещата са такива или не. Добре, пресрочихме доста времето и мисля, че няма да остане много време за въпроси. Ако някой иска да си говори с нас, може да ни намери в... Сега мисля, че има кратка почивка. Това, което бих искал да запомните, освен, че тези неща ще ги кача онлайн, всички тези неща, които сме подробно описали в една статия, ще ги има онлайн с всичките линкове и примери, ще може да ги погледнете, ако случайно ви трябва някаква част от тази информация в последствие. Просто запомнете, че тези инструменти, които имате на разположение като потребители, са много мощни. Не се притеснявайте да ги използвате. Прегледайте им възможността, четете какво пише в интерфейса, търсете в Google информация как да ги ползвате и
Всъщност да, това, което не ви показах, но го има в презентацията, само ще отворя да видите, е, че Google Sheets, освен всичко това, което направихме с него, това тук е демонстрацията, тук има една пак на Боби Юруков, който е седнал и е казал, добре, сега излезе тази статия, но това проблем ли е реално, и той е взел някакви данни пак и е извадил обобщение какво би могло да стане, ако тези... Това наистина е такъв изборен туризъм. Направим някакви сметки, които просто ще оставя в слайда. Тук къде беше тази графика? Ето тази графика съм я извадил от Google Sheets. Няма брандинг дори и е много... В смисъл, изглежда си супер, като картинка, може да се вмъкне някъде, но е статична. Google Sheets ви позволява да извадите същата графика и интерактивно. Тоест може да я вземете и примерно потребителя да застане с мишката върху този бар и да види, че това е 6-ти месец 2011 година. Така че този инструмент, освен че е безплатен, ви дава много-много възможности. Excel е същия. Опознайте ги, използвайте ги и използвайте данните на портала или където други да намерите някакви данни.